Здравейте, приятели! Още едно включване от Странджа. Любимата Странджа, любимата планина. Приятели, включвам се от местността Бялата вода. И искам да ви покажа, ако правите преходи тук в областта, в Босна, Звездец, ако правите тези маршрути Босна, Звездец или Босна, село Евернозово, или някакъв друг маршрут просто в Странджа, който да минава в близост до Бялата вода, искам да ви покажа много приятна чешма е. Тук може да презаредите запасите си от вода. Ето вижте, това са стълбите, които са най-много 50 метра да има от отбивката от пътя, ако минавате по пътя. А ако минавате през гората, ето тук надявам се, че виждате тази маса с пейките. От тук минава екопътеката, ако вървите. Мисълта ми е, че тук може да се запасите с свежа вода. Ето е къде е. Това е местността Бялата вода. Водата е изключително чиста, изключително студена, дава живот и зарежда батериите, когато сте вървяли доста километри, напарени сте от слънцето. Тук почти през целия ден е сянка, защото е Букова гора. Ето тук е екопътеката към местността Босна. Така че, приятели, това ми е идеята. Тук в този район може да кажем, че е като пункт за наливане на свежа водичка, да си изплакнете лицето, врата, за да възстановите малко сили. Може да поседнете тук и да продължите своя поход. Аз лично преди малко тук запалих и една свеж една за починалите, една за живите, за здраве. Вижте, хората са оставили икони. Това е супер кауза. Просто наистина има безкрайно много места, приятели, в Странджа, които могат да се видят. Че това е водата. Аз също сега ще се освежа. Ледена е водичката. Просто извира от един хълм, който е над тази местност. Просто е около 5-6 градуса водата, уникална за тези жешки и юлски дни. Приятели, надявам се, че съм ви бил полезен. Това е местността Бялата вода. Има и село Бяла вода, което също е много красиво, не е много далеч от тук. Препоръчвам ви да посетите и селото Бялата вода. Само като го чувам този ручей и поне с 10 градуса се охлаждам. Това е, приятели. Надявам се, че съм ви бил полезен и знаете, Странджа в сърцето. Обичайте се и бъдете здрави! Приятели, след като пих от хубавата водица, освежих се малко, поседях на сянка, понеже на слънце е страшна жега. Похода е доста. Похода е общо около 16 км, като ще ме вземат в другия край на маршрута, няма да се връщам обратно. Но искам да ви покажа каква хубава работа вършат хората от природен парк Странджа. Просто така да имаш една маса и пейка да поседнеш, да хапнеш един домат с сирене след дълъг поход е нещо извънземно. Казах ви вече за водичката. Искам да отдам заслуженото и за загиналите герои за свободата на България. Ще сваля така, за да може да се види.
1 септември 1924, миналата година станаха 100 години. Тодор Грудов, войводите са се били за свободата на България. Трябва все повече хора в наши дни да вземат пример от тези войводи и да бранят майка България, а не да я разпродават. Трябва да се гордеем, приятели, че сме българи. Какъв велик народ сме, народ с уникална история, народ, който 1:20 в неизгодна позиция сме били, сме побеждавали. Просто, приятели, трябва да сме горди и никакво навеждане на главата. България е велика, Странджа е велика. Вечна памет на войводите, приятели. Пак ще се включа. Бъдете здрави, обичайте се и ако имате желание, последвайте ни. Странджа в сърцето.